Здравейте, приятели! И днес ще си довършим влога от вчера и ще разгледаме някои други нови неща. Днес дойдохме на голямата джамия в Абу Даби и взимаме с нас. Сега влизаме в джамията и понеже не е разрешено да сме по къс ръкав, по-точно аз да не съм по къс ръкав, изглеждам ето така. Просто потресаващо. Абонирайте се за това. Преди да влезем в джамията, минавам през нещо като мол. Има разни магазини. Все още не сме влезли, има огромни проверки. Първо имаше опашка за влизане, сега има опашка за проверки на багажа. Ние най-накрая стигнахме до джамията. Ето я и нея. Много е величествено тук, много е красиво. Хайде да се снимаме сега. Ами снимам. Ти какво ще кажеш за това място? Харесва ли ти? Хареса ми, само най-много ме кефи е това, че е златно. Да, много красиво. Ярко, ама слънцето ме заслепи уникално. Да, ужасно горещо и аз облечена по този начин Ужасно. завирам. Сигурно, представя се. Но този човек не може да си го представи, сигурно. Ами да. В България в момента е зима. Просто хората минават. Не, може да минаш. Тео си сипва вода на главата, защото му е ужасно горещо. Официалното име на джамията е Шейх Заед и е 8-та по големина в света. А площта на джамията е над 5000 квадратни метра. И между другото е напълно безплатно, няма никакъв вход, просто трябва да си сканирате един QR код и преминете всички проверки и влизате в джамията. А тези двамата продължават да снимат и те видео. Опа! Малко трудно се разминават. Колко са сладки. Гледайте колко е красиво само. Ма няма нищо. Злато е. Да, не точно, но няма нищо. А на земята има нарисувани цветя. Не, дава забранено. И на стената също. Това е залата с най-голям килим в света. Погледнете колко е огромен. И тази лампа, този полулей. А, това е часовника в голямата джамия. Това прилича на цвете малко. Да, прилича малко на свет. А, вижте отблизо тези цветя как изглеждат. Как са направени. Сега чакаме да се качим на това безплатно такси, да видим къде ще ни отведе. Има опашка, но таксите идват страшно бързо, така че тъкмо се качихме на таксито и чакаме да тръгнем. Ето идва даже и следващото. Толкова бързо идват. Сега ще видим къде ще ни отведе. Ето качват се другите хора от другото такси. Ето така. За всичко се чака ред. То тръгваме сега. Много бързо кара. Това е електрическо. Ето тук дърветата отново са квадратни. Купчета пластмаса. Всичко е квадратно. Много поддържано, страшно поддържано и страшна зеленина. Просто е много зелено. Ето е джамията Купуей. Ето там пък има много цветя.
Защото си мисля, че тук не става. Опа. Едно отиваме назад. Да, сериозно. Все едно. Моето. Доста друса. Ето го и другото такси дома. Опа. Как се платушка обаче. Това такси бая бърза. Много бързо, защото... Ето ние сме влезали точно най-отзад, за да може да снимаме. Слязохме вече, до изхода ни отведе. Нямам търпение да сваля това нещо от себе си. Нямам търпение. Сега ще си хванем отново такси и отиваме към един красив парк, поне така разбрах. Да видим дали ще успеем да влезем, разбира се. Защото не разбрахме кога затваря и... Ако трябва да седиш така. Сега ще видим. 12 какво? На обяд? През нощта. Значи имаме достатъчно време. На теб какво? Много ми хареса. Абсолютно на мен много ми хареса. Защото първо, защото е безплатно. Второ, защото е екологично, защото беше наш поток. И трето, защото беше мега бързо. Това са трите мои причини. Добре. Тео, на теб хареса ли ти? На мен ми хареса да седя. Какво? На мен ми хареса да седя. Много ми хареса. Защото тук минаваме, за да си тръгнем от джамията. Спрях. Не. Спряхме се да разгледаме тук в едно магазинче, преди да излезем точно. И ето какво има. И тук постоянно почистват. Сега дойдохме на едно ново място. Емарат парк. И е много красиво, много е зелено. Сега ще ви покажа. Ето, уникално е. И това е в пустинята все пак. Каква растителност са създали. Децата ядат Subway, който им взехме преди малко. И сега ще търсим заведение ние да хапнем. Няма да снимай Крис. Да. Дай го на майката си. Какъв водопад са си направили тук. Всъщност не е един, много са. Ето го тело там. Все още яде. Ето там има още един фонтан, всъщност. Ето там. Вие сте огледал. Огледалото избяга. Чакаме. Мамо? Да. Пустиня. Кой мамо? Тази трева се спусти. Да, върху пясък е засят. Къде е? Ето го там говори по телефона все още. Ето там има детска площадка, която след малко ще видим. Вие идете все още. Там. Виж как се виждам своите очила. Да, ще ти я дам сега. Изяш ти първо сандвича. Яко е много. Нямам търпение да го обиколим. Нямате си на представа тук колко е горещо. А после ще стане хладно. Тук след обед става малко по-хладно, има вятър. През деня до 3 часа пече слънце. И е много горещо. Какво каза? Бялото. Какво бяло? Бе? Какво каза? Кое е бялото тело? Ето това каза, че е парзалка. Това е било парзалка. Ами не е парзалка това. Аз може ли бисквит? Ето е и площадката. Няма никой в момента, защото явно е доста горещо. Всъщност има, ето там има по-малки деца.
Какво очакваш да има? То е 2 часа нещо. 2 часа, ама все пак. Не знам тук децата дали спят след обед. Натисна часовника с... Ама то така найде. Това ще направиш планове предварително. Ето е площадката. Тео вече си играе. Може би за малко по-малки деца обаче. Тук има и разни будки, такива за бургери, сандвичи, сладолед също има. А в началото имаше разни ресторанти. Да, защо на мен не ми иска? Иска ти как да не... Тео реши, че има комари. И нагледно показах какво не се прави с коректа. Вързване, Сега ти влезе в мрежа. И тя ти иска парола. Мамо, тук няма комар. Никой не те ухапа. Не. Еми няма бе, Кристи. Не те ухапал комар. Тук комари няма. Има. Децата ще ядат по парче торта и нямат търпение за това. Обича тортата. Кой бе? Децата? Що правиш такива снимки? Я се Иска усмихни. тортата. Я кажи вкусна ли е? Да. Но е топла. Може ли аз да пробвам? Давай, пробвай. Хайде. Може на другия крак? Кое се получи? Може. А, на другия. Ще те намажа сега. Чакай да видим. What? Не, на. Каже ми! Само на този крак. Той Тя е мега гореща. гореща торта. Хвата гореща торта. Мам, може да пробвам. Да, може. Тел, я ме погледни. Не мога. Мам, моля те. А пък аз ще ям авокадо тост, който има и ягоди. Е много интересен. Сега ще видя дали е вкусен. И сок от ананас. Прясно изцеден сок от ананас. Само да питам отново, защо тортата е гореща. Ами, може да попиташ ревизорката. Не, трябва да попитам за това, че ще се състъпна. Ми влез вътре и попитай, ако искаш. Готово! Али, това е вече. Много хубаво. Айде на там. Искам да мина през лавинента. Не. Стига ме дърпаде. Колко готино лабиринче. Тео. Критко, къде ще отидем, мамо? Таки пейка има. А долу е пясък. Ето, ютубърчето и то се прояви. Опа, труден път. Натам или натам? Ами, на къде? Натам не може, защото е затворено. Напред. Защото не може да излизаме. Избирам аз. Къде? Напред. Окей. И разбира се, палми. В тази част на парка пък има животни. Ето една костенурка. Тоест не една. Ай, гледай каква голяма има от тази комара. Там има огромна костенурка. Мислим да я видим. Елате да видим. Огромни костенурки, такива не съм виждала в интерес наистина. Тези костенурки, които бяха бебето, майката и бащата, детето беше Франклин. Баща му беше бащата на Франклин, на майка му беше, нали, на костенурката беше на Кой беше? майка му, на това костенурче, беше на Франклин, т.е. това е Франклин малко. Т.е. това е семейството на Франклин. Ясно. Нали се чела книжките на Франклин? Чела съм ли да? На нас! Така че... О, то фонтан. Тук е фонтан за игра. Ама аз няма да се кача. Защото няма смисъл. Не прави водовъртежките. А какво трябва да стане? Как водовъртеж? Искаме да засилим. Как, дай да го засилим. Чакай да го засилим. Чакай да го засиля аз. Чакай, пазете се. И чисто. Ви, много. Така не мога да засилим. Да. Защо наляво го прави?
ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала с камбанката и лайквайте. А от нас, лека Чао! вечер или добро утро, зависимо от това кога гледате видеото.